автомобила. Сега точно ще излезем от града и ще опитаме да понастъпим колата в рамките на каквото законите ни позволяват. Тук има един десен. Сега тук е изключително изпилен и мръсен пътя. В момента сме дали пълна газ, колата изобщо не ни поддава, не ни разрешава да подадем да направим някоя щуротия. Ето отново също светкат кружки, но ние не мърдаме настрани. Тук сега подаваме газ и колата сякаш лепва за пътната настилка. Светят се възможни лампи по таблото, колата те пита какво правиш, бе, гамен, но веднага се намества.